Здравейте, приятелчета на Electric Shop. Днес пак ще ви представя от премиум отвърките на Vera. Комплект от 6 отвърки, 2 PH1 и PH2 и 4 минусови с 2,5, 3,5, 4 и 5,5 мм широчина. Грипа им е страхотен, много добър захват, магнитът им е много як. Общо взето в много тесни пространства с едно винче ще седи изправено и ще влезне като у дома си. Другото нещо, което забравих да кажа и в предишното видео на Vera, е, че всяка една отвърка, произведена от Vera, се тества на 10 000 волта, за да могат спокойно да се подпишат отдолу, че може да се работи при 1000 волта. 57 лева струва този комплект. Може да го намерите при нас в магазина на улица Паисий Хилендарски, 20 в град Сливница, или да го поръчате на 0896 354 или да дойдете на място в магазина. Може да ни пуснете и лично съобщение. Лайквайте ни и шервайте и останете със здраве!